Това е трилър. Много късен трилър. Добре, ще снимам малко, дори да не успея да игра. Всъщност ще успея. Така, играл съм я вече, няма игра за първи път. Обаче ето им е трудно. Така, мисля да играм малко и това е трилър късен, имам преди това 2 клипчета, ако ме разбирате. И така, снимал съм вече 2 клипчета. Така, аз не си ръка, казвам го и в другите клипчета. Само, че таблета ми се повреди. И затова снимам от друг профил и затова не съм снимал толкова, мисля, че не съм снимал 2 години. Там колкото и са. Там 2 години мисля, че не съм снимал, искам да се намаля тук. Мисля, че тук няма да се вижда много хубаво малко, но аз го виждам хубаво, нали? И аз не го виждам много хубаво. Значи не се вижда, аз виждам, че не се вижда хубаво. Извинете за качеството, таблета ми, както казвам, повреди се. И сега снимам отново тъпия ми телефон, дето е Nokia Asha. Това е направо хипер гадно. Защото това е Nokia Asha, разбирате ли? Не е някакъв модерен телефон. Къде си тя, бе? Браво, сега къде са, бе? Ето го. Добре, бе, разбрах. Айде, мисля. Бум! Аре, чао. Има още един. Добре, хора. Добре, бе, ясно ми е. Хора, както виждате, ще свършвам. Това ще бъде от мен хипер малко. Но все пак имам толкова памет. И така, довиждане, абонирайте се.